Здравей, приятелю! Сега ще ти кажа как да познаеш дали твоето желание ще се сбъдне. В последно време много се говори за това как да привлечем съответно нещо в живота си. Любов, пари, работа, партньор, почивки. За да стане това обаче са необходими и предпоставки. Не може да си лежиш на дивана и да мечтаеш и то да стане. Няма как. Първо трябва да разбереш дали си готов да получиш това, което искаш. Знаеш, че живеем в материален свят и не може без действия. Ето какво трябва да направиш. Отговори си честно на тези 4 въпроса, които ще ти дам. Така ще разбереш дали си готов за новото. Казваме зона на комфорт, защото там ни е добре. Но ако си болен и не вземеш мерки, в един момент зоната на комфорт става зона на некомфорт. И за да се промени нещо, трябва да излезеш от нея и да направиш съответни стъпки и действия. Ако системно не ти стигат парите или те тормозят вкъщи, също може би е добре да напуснеш зоната си на комфорт и да потърсиш решение. Много често, когато ние се променим, се променят и хората около нас и не е необходимо да се разделяме. Ако постоянно се оплакваш, че дните ти си приличат, отново имаш проблем. Твоята зона на комфорт е станала зона на некомфорт. Можеш да получиш желаното, само ако си готов да промениш нещо и да рискуваш в неизвестното. Затова ето и 4 въпроса. Първи въпрос. Кое е хубавото на това, което е сега? Може би не ти харесва работата, но знаеш какво да правиш и как. Познато ти е, не е необходимо да учиш нови неща, да се запознаваш с нови колеги. Опиши всички положителни черти на сегашното си положение. След това следва втори въпрос. Какво хубаво ще се случи, ако промениш положението, ако си смениш работата, например? Опиши всичко, което се сещаш. Нови колеги, интересни предизвикателства и така нататък. Трето, какво няма да се промени, ако положението остане такова? Какво е това, което те дразни и притеснява? Например, отношенията с колегите, не обичаш работата си, станала е скучна. Аз само подсказвам, но ти ще напишеш своите осъзнавания. Пиши пълно и подробно. Какво няма да се промени, ако положението остане такова? И четвърто, от какво трябва да се откажеш, ако положението се промени и, например, получиш желаната работа? Може би ще се наложи да учиш нови неща, ще смениш приятелите си, ще имаш нови колеги. Когато си отговориш честно на тези 4 въпроса, ще разбереш дали си готов да предприемеш действия в новата посока и дали наистина желаеш това нещо. Може да е не само нова работа, може да е мечтаната екскурзия, но ако ти не си готов да се разделиш със сигурността и комфорта на дома си, по-добре се откажи. Може да е партньор, но ако не си готов да жертваш част от ресурсите си, за да се разбираш с новия човек, искаш си свободата, която е по-ценна за теб, по-добре да се останеш в сегашното положение. След като се разбереш със себе си и решиш, например, че тази цел е за теб и те удовлетворява, помисли как ще се чувстваш, когато я постигнеш. Ако чувството е положително, карате да се радваш, това е добре. Ако обаче изпитваш тревога, съмнение, тежест, помисли отново дали това е твое желание или на някой друг, на родителите ти, на някоя приятелка, може би го видя в някой филм или прочете в книга. Ако желанието не е твое, няма да ти донесе радост, когато се осъществи. Затова внимавай какво си пожелаваш. Има много техники за това как да откриеш себе си, как да постигнеш целите си, как да живееш според своите критерии и да си щастлив. Ела при нас и задай своите въпроси. Отговарям на всички.